Брат, много яки очила. Мерси, брат. Моля да ги сложиш. Може ли си? Как се казваш? Адриан. Адриан. Какво празнуваш днеска? Трифон за Резан с приятели. Брат, защо всички празнуват Трифон за Резан? Ми брат, не знам. Мацки има ли? Мацки има, ама не пускат. Защо бе? Аде. Правилен подход имаш ли? Аз не знам дали имам правилен подход, аз с приятели идвам. Добре, коя ти е любимата песен от 2016? От 2016-та? Брат, може би нещо на Криско или на Power Events. Добре. Сещаш ли се за някоя конкретна или? Не е точно за конкретна, брат, не се сещам. Добре. Моля ми кажеш любимото ти танцово движение? Танцово движение? Брат, челна стойка. Можеш ли? Ще направиш ли за камерата, брат? Ще направим за камерата. Айде! Айде, челната стойка. Браво, брат, ела. Спасибо.